Аз му казвам, това е за вас на клиента, и той отваря, те ни очакват, те не знаем какво им давам. Да. И викам, извинявам се, нали, че и са моите, нали? Вие си имате брокер, обаче така издаваме сградата. И ти само развиждат и колегата. Аз такова нищо не съм виждал до сега някой да прави. Не, той е супер уникално, вика. Ти трябва да му се радваш, да му създаваш настроение, да му вдигаш енергията и наистина да му се радваш, за да работиш за препоръката. Защото нашия бизнес е, нали, където и това говорихме, излизаш ли от вкъщи, че ти трябва пари, си загубен. А работиш ли за препоръката, а ти ще се бъдеш концентриран, че да вземеш препоръката, всичко да ти бъде изгладено, изпипано, абсолютно всичко. То даже не ти е точно цел, а ти просто ще искаш да си такъв перфекционист, всичко човека да остане доволен и да се изкефи на през своята цялото време услуга. на сделката, още от началото, като почваме да търсим апартамент, през цялото време знаеш каква ми е целта? Да създам някоя... Опа. Да взема, чакай. Нема, оставя. Чакай, аз не намерих. Подпряхме го вече. Да създадеш. Ние го оправихме, Уди. Да създам през цялото време се чуя как този човек толкова да е доволен от мен да му създавам емоция през цялото време. Даже съжалявам повече от него в това. Постоянно го следя как мисли, какво е изражението му на лицето. Именно, това е интересно. Аз се радвам повече от него, разбираш? Да. И някой казва, имот. Ама как е? Ама той го взима заради емоцията, И че сега- да му доставя някакъв вид емоция. И сега това, което ти каза, нали, между другото, той може да се помисли и нещо да направи нещо като... Ти хубаво го правиш с тези торти, това. Ама, примерно, между другото, знаеш, че бяха ми предложили тук едни приятели на времето, като почвах още преди 3 години, да правим такъв стейджинг. Нали, в България, виждал ли си стейджинг, много рядко се прави. Аз съм виждал поне в 3-4 сгради само. Я ми го проведи на... Американците, примерно, гол апартамент или такъв за ремонт, да го направиш с мебели, само примерно една стая, за да покажеш как би изглеждал. Нали? Ама аз ще ти кажа, аз съм го правил, аз мога съм от дълбоката провинция, аз това съм го правил. Аз го правя в новото строителство. Знаеш ли какво правим? Във Враца. Не в някъде къде, във Враца, в един от обектите, които продаваме.